Уважаеми зрители, нашето предизборно студио продължава с госпожа Екатерина Михайлова, която е водач на листата в Шуменския многомандатен избирателен район на коалицията Демократи за силна България, Български демократичен форум. През следващите 30 минути ще се опитаме да ви я представим самата нея, листата и разбира се за някои актуални неща, които са свързани както с обстановката, процесите и нещата и явленията в Шуменския регион, така и в страната, защото госпожа Екатерина Михайлова е отдавна в политиката, така че не искам само да затваряме темата за Шумен и шуменските неща. Първо, добър ден, добре дошла. Добър ден, благодаря ви много за поканата. Благодаря и аз, че се отзовахте. Откъде е този траен интерес към Шумен? В последните години видимо така сте свързана с града, с проблемите му и по време на предни кампании. Вие самата сте от друг град, от Пазарджик. От Пазарджик. Дълги години работите и живеете в София. София. Бях депутат от София в последните 3 парламента. Аз се радвам първо, че казахте, че забелязан този интерес към Шумен, който проявявам от няколко години. Така се случи, че ми възложиха в партията Демократи за силна България да отговарям за Шуменския регион като партийна организация. Работата ми с хората от Шумен и региона обаче ни направи приятели. Не просто служебен ангажимент. Бавно и постепенно във времето. Се оказа, че се разбираме добре, че можем много в синхрон да действаме, че предприемаме и политически стъпки, които смятаме за правилни, специално на местните избори. Се избра един малко по-различен формат, отколкото Синя коалиция, която беше към онзи момент. И тогава се направи коалицията за Демократи за 10-тия град. Това решение беше взето заедно с организацията на ДСБ, с мене и с кандидата ни за кмет, който не беше от средите на ДСБ, но се разбрахме, че трябва да застанат почтенни хора, интелигентни хора, компетентни хора, които да бъдат отпред на кампанията. И затова, когато получих покана преди около половин година да оглавя листата в Шуменския регион, не се замислих, защото няма да се уморя да повтарям. Аз получих толкова много топлота, обич и уважение от хората от Шумен, че искам по някакъв начин да отговоря със същото. Да. Сега вече, разбира се, ангажирайки се и в самата кампания и преди кампанията, много повече срещи правя, много повече проблеми искам да науча за Шумен и региона. Вярно е, че тук много от нещата са както в цялата страна, но има и специфики. Кажете няколко думи за самата себе си. 3 мандата сте народен представител, но какво? 3 от София. Иначе от София. Преди това всъщност имате и от другите региони, да. Колко години сте в парламента общо? Много. Аз съм от тези, които всъщност са старите лица. Старите лица от 91 година. 1991 година бях избрана за първи път за народен представител, иначе съм от Пазарджик, завършила съм Софийския университет Климент Охридски, специалност право, започнах работа в родния си град, в Пазарджик, имам адвокатска практика и когато настъпиха промените 1989 година, реших, че няма как аз да седа отстрани и да не участвам в този процес, защото България трябва да се демократизира. Започнах с Сдружението за честни избори и граждански права, организирах го на целия регион. 1991 година, когато вече предстояха избори за обикновено народно събрание, ме предложиха и ме издигнаха за кандидат за народен представител. Аз се съгласих, не очаквах да влезе в парламента, но тогава успяхме да направим 4 мандата. Аз бях 4-та в листата и така станах депутат. И от тогава до сега се занимавам активно с политическа дейност. Освен това обаче, с последните около 10 години и повече даже, се занимавам освен с политика и с преподаване. Преподавам в Нов български университет и в Пловдивския университет. Даже това за мен беше голяма гордост и чест, че Нов български университет преди няколко години бях удостоена с титулата почетен професор.
Така че, освен другите си занимания политически, се занимавам с преподаване, което много ме зарежда и мотивира. Какво четете? Парламентаризъм и правова държава, политически модели на управление. Що е парламент, т.е. неща свързани с институциите, с държавата, с взаимоотношението между властите, видовите управление и се опитвам пък, освен теорията, на студентите с оглед опита, който имам, да им предавам и практическите знания, в смисъл организирам посещения, водя ги в парламент, в президентство. Това като става извън учебниците. Да го видят на живо, защото е съвсем различно, когато го разказваш и показваш как функционира институцията на място. За съжаление, този семестър, когато доста курсови излезнаха, не мога да ги водя много в парламента, защото парламента беше разпуснат. Да. Казвате, вие сте почетен професор. Аз знам за много случаи, в които почетни професори всъщност тази титла не я крият, а се именуват професори. Значи вие сте професор на практика. Само в университета, Нов български университет. Там само, така. Само там, да. Проявяват ли интерес студентите към тази материя, която, като съдим по протестите, не е една от любимите на българския народ? Да, аз не мога да се оплача от посещаемост. Имам голями курсове. Те са от избираемите дисциплини в голямата си част, така че не са задължително да идват при мене, те избират сами. В момента имам 3 курса там, единия дистанционния вече е към финала си, около 40 човека, другия курс, който си е редовния, са също така около 60 човека, т.е. голями курсове и отделно сега стартира и една от магистърските програми към факултета по история, който е пък с 9 души, което за магистърска програма по история е много добре. Оптимална цифра. Да, така че има интерес. Аз смятам, че младите хора се интересуват от това как функционира държавата, особено тези, които учат политически науки или пък право, професиите им са свързани с това да имат познания, както между другото и журналистика. Много от хората, които се занимават с медии, също и проявяват интерес към тези дисциплини. Гражданското образование, според мен, е много важно. Това е хубаво, защото младите хора да намерят и някаква реализация след това, евентуално някой да влязат и в политиката. И не само това, трябва да знаят. Трябва да знаят какво е държава, да знаят какво се е случвало в българската държава, защото аз основно с това ги занимавам. Търновската конституция, след това двете комунистически конституции, разбира се и сега. Те трябва да могат да дешифрират това, което се случва около тях, защото ето протестите показват, че хората не могат като че ли да се ориентират напълно от това, което става, от една страна от това, което искат те самите да постигнат. Точно за това трябва гражданско образование. Както в училище, така и в университет. А иначе успяхте ли да влезете в шуменската проблематика, в шуменските дебри на проблемите? Влизам в шуменските проблеми. Аз правя непрекъснато срещи по съсловия, освен другите, които се организират политически. Днеска имах среща с Камарата на архитектите, вчера с Камарата на инженерите, предстои с Сдружението на пчеларите, срещнах се с председателя на Сдружението на ресторантьорите и хотелиерите. Срещнах се още преди кампанията и съм много благодарна за тая среща, на която бяха поставени много конкретни въпроси и с представители на протестиращите, които пък изведоха друг тип проблеми. Всъщност големите проблеми, които шуменски, ако трябва да ги нареча, които до този момент виждам и бих формулирала. Едното е свързано с водата от язовир Тича, който язовир въобще не е мислен като такъв за питейна вода, за напояване, а е трябвало съвсем от другаде да дойде, от Дунава. Няма пречиствателна станция до ден днешен и тук искам да кажа, че по време на управлението на правителството на Обединените демократични сили в инвестиционната програма, която е приета, е било предвидено и осигурено финансиране, което да приключи 2004 година пречиствателна станция за водите и от язовир Тича и специално за Шумен. За съжаление, следващите правителства след нас не са предвижили този проект. Използвам ефира да го кажа.
кажа, защото това беше един от въпросите, които ми беше поставен, като продължавам да събирам информация и да видя как бих могла да помогна за един много голям проблем за Шуменския регион, защото питейната вода е голям проблем. И засяга всички, независимо от цвета им. И аз се ангажирам с това и в следващия парламент, не само през законодателство, а и през поставяне на проблема пред институциите, този въпрос да тръгне да се решава, защото са необходими и местната власт, и централната изпълнителна власт да бъдат ангажирани. Друг голям проблем, който виждам, който е специфичен тук, е неразработването на условията за правене на културен туризъм. Претендира Шумен да стане културна столица, но за да се стига до Велики Преслав, до Плиска, до Мадара, трябва пак всички институции да бъдат ангажирани и инфраструктурата да бъде подобрена, плюс реклама, плюс наистина културен туризъм да може да се развие. Пътя до Велики Преслав просто няма турист, който би повторил, ако мине по него през тези страшни дупки, през които се минава. Така че има специфични проблеми региона, те са решими. Освен това, не само, че са решими, искам да кажа, че местоположението на Шумен между Варна, Русе и възможността инфраструктурна към Южна България и оттам за Турция дават възможности при разработване и осъществяване на проекти, които се работят и във Варна, и в Русе, от тук да минава един много сериозен поток на стоки и възможности за търговия, защото се предвижда интерколекторен възел да бъде направен Варна. Това е в нашата програма и регионално виждане за развитието на Варна. Тоест има много възможности. Въпрос е на желание, на воля и компетентност. Тук минават двата най-важни пътя за Южна България. През Карнобат, през Върбица. Ако се отвори прохода, живането на този регион, който е в... Отварят се други възможности. Съвсем друго ще изглеждат нещата, особено обаче сега, ако трябва да се направи първо път до Върбица, да се отвори прохода. Обаче не само това трябва да се направи. Не трябва да чакаме първо да стане пътя, другите неща след 10 години да почнем. Станат. Да. Трябва на няколко поне места. Добре, представете тогава отбора, с който смятате да участвате в изборите и да решавате тези проблеми, за които говорихме до сега. След мен е Васил Тодоров, който е вече втори мандат общински съветник, който добре познава проблемите на община Шумен. Той е един от много активните съветници и въобще човек, който се занимава с обществена работа. След това на трета позиция е представител на Националното движение за права и свободи. Това е господин Неджмедин Адем. Следва представителя от Нови пазар. Опитали сме се в листата да има от различните части на региона, различни професии. Димитър Милчев е човека на Нови пазар. Човек също с много и политически и обществен опит. Бил е общински съветник, така че познава добре проблемите. Анета Георгиева, още една жена след това. Следва и представителя на Велики Преслав, Росен Стефанов. Имаме двама ветеринарни лекари. Тук в района има доста животновъдство се развива, така че съвсем закономерно намериха място и ветеринарните лекари, които са и доктори по ветеринарна медицина. Доктор Иван Стефанов и доктор Антон Попов. Доктор Попов е също съветник. Така че в листата влизат и компетентни хора, и хора, които са ангажирани в живота си с обществени позиции. Какъв тип кампания, традиционен шаблонен въпрос към участниците, особено към водачите на листи, ще водите? Вие вече водите, вие не сме на средата общо взето на кампанията. Ще преполовиме вече средата. Мисля, че вече се личи по поведението, което имаме. Позитивна, разбира се, но освен позитивна, която всички казват,
че я правят. Кампанията, която правим е около най-важните проблеми, които имат да се решават в България. За нас това са доходи, работа, сигурност. Това са трите стъпки. Това са трите стъпки за по-добра България. Тези проблеми са както в Шуменския регион, така и във всяка една друга част на България. Те трябва да бъдат решени, затова кампанията ни е да обърнем внимание именно на тези проблеми. Ние ги заявяваме. Освен това, обаче, в срещите, които правиме и не случайно и по съсловия, виждаме, че точно тези неща, които залагаме като начин на решаване на проблемите, излизат и от срещите. Тоест, позицията, която ние имаме вместо разрешителен регистрационен режим за малък бизнес, при срещите с инженери и архитекти, те го заявиха, че една от най-голямите пречки, за да си направиш малко магазинче или нещо съвсем малко, примерно стопанска постройка, толкова много разрешителни се искат, плюс време, плюс пари, че човека и се натоварва финансово и времево, и трудоемко, а понякога и се отказва. Толкова са тежки процедурите. Ние предлагаме нещо много по-просто, регистрационен режим. Предлагаме 90% да се намалят бюрократичните процедури. Това става през електронно правителство, през електронна община. Тоест неща, които много лесно могат да бъдат направени, ако има политическа воля. Това се иска. Кураж, компетентност и воля. И могат да станат. Така че доходи, работа, сигурност, срещи, разговори, искаме да чуем хората. Не искаме чак толкова много ние да им говорим, защото може да сме сбъркали някъде в преценките си. Когато ги чуваме отвътре, това, с което те се сблъскват, се вижда как могат да бъдат решени. И още нещо, което искам да кажа по повод на тези срещи. Институциите, представителите на властта на всички нива са прекъснали точно този диалог. Защото на мене ме посрещат почти навсякъде, че или не са успявали да направят срещи с съответните хора, или пък просто не са били чути. За да може да се успява да се решават проблеми, да има истинско гражданско участие, което е необходимо и хората го поискаха в протестите, това минава и през тези съсловни организации, които компетентно могат да участват, да присъстват при вземане на важни решения, например при обществени поръчки, и да има една комуникация и те да се чувстват ангажирани с нещата на място. Така е, точно тази връзка между браншовите организации по места и централната власт се скъса през последните години и те останаха изолирани и станаха едни консуматори на това, което някой друг подготвя, но точно за тях и за тяхната работа. Точно, аз поех един ангажимент в следващия 42-я парламент, в правилника, по който ще функционира парламента, да се заложат такива правила, които да изискват подобен вид участие, но не само на националните ръководства на съответните организации, а да се взимат позиции и становища и на регионалните, защото много пъти националните ръководства не се допитват или пък формализират. Погледът към нещата от там стои по различен начин. Всеки си има проблема и вижда на място и хубаво да се събират като един обратен бинокъл, нещата са много по-далеч. Вие предлагате нещо съвсем конкретно, един необлагаем минимум, който да помогне на хората в най-трудно социално положение. Точно така, ние предлагаме минималната работна заплата да е с необлагаем минимум и за да не звучи абстрактно, искам да го обясна. При 310 лева минимална заплата, ако няма да плаща човек 10%, това прави 31 лева. 31 лева може да не са много, но те не са малко за човек с доход от 300 лева. Това е едната сметка поне, която ще си плати, което не е малко. Ние трябва да проявим солидарност в кризата. Разбира се, хубаво е да просперираме, всички да са предприемчиви и богати, но няма как това да е. Има хора, които са в затруднено положение и нека
проявим солидарност. Нека те да не бъдат натоварени толкова, колкото останалите. Още нещо предлагаме в областта на данъчната политика. Данъка от 15%, който е за определен вид професия, това са свободните професии, самонаетите, занаятите, да бъде свален на 10%. Не е справедливо те да плащат по-висок данък. С какво са по-различни? Защо ги наказваме? Защото са по-свободни. Нали? Колко са свободни, една друга тема. Това е друга тема, но все пак не са с административни ръководители над главите си. Така е. А пък от друга страна точно на тях държавата разчита и те внасят едни много високи и данъци и осигурителни вноски. В същото време вие, за разлика от други политически формирования, не предлагате такива едни цифри, работни места с стотици хиляди, десетки хиляди предприятия да се разкрият до мандата, да порасне с минималната работна заплата до 500 до 1000 лева. Чуват се колегите от един вестник ги бяха написали така наречения код в розово за обещанията по време на кампанията. Пак ще дам пример с тукашния регион, освен тези срещи, които ви казах. Няма да казвам имената на предприятията, в които ходих. Може би ще се сетят вашите зрители, но не искам да бъда опрекната в реклама, но посетих няколко големи предприятия от Шуменския регион, работещи предприятия, които имат много наброй работници, освен всичко провеждат и социална политика и хората, които работят там, са с едни добри доходи. Ние виждаме пътя за излизане от кризата, за повишаване на доходите и създаване на работните места именно през предприемчивите хора, през бизнеса, малък, среден или по-голям. Там трябва най-малкото да не им се пречи, а разбира се държавата, колкото може с правилата, които създава, да подпомага този тип бизнес да се развива. А те вече от своя страна, ако се развиват, те създават работни места и увеличават доход. В едно от предприятията средната работна заплата, където ходих, е 1000 лева. Това означава, че работещо... Господин Алкомет, не знам друго предприятие, в което... Аз не говоря, умишлено казах, че няма да казвам имена. Но въпросът е, че това е пътя. Това е пътя. Даване на възможност бизнеса да се развива. И предприемчивите хора, не само бизнеса, аз пак ще спомена свободните професии, занаятите, това са хора с знания, с компетентност, с умения, които не само хранят себе си и семействата си, но създават и работни места. Така е. Не можем така в рамките на времето да не поговорим и за това, за което в момента говори страната. Скандала на деня, както казват журналистите. Скандала с подслушванията. Вие сте отдавна в парламента, юрист сте. Каква е вашата гледна точка към това, което става? Скандално е, наистина е скандално. След 20 и няколко години демокрация да се връщаме на началото, да се борим за свободата си, наистина е скандално. Което беше изнесено и то е изнесено от прокуратурата, не от... защото сигнал от политическите партии е нещо различно. Но вижте, 100 милиона лева за подслушване в бюджета. 100 милиона лева, ако с тях държавата се беше разплатила, защото тя не се е разплатила за 300 милиона към бизнеса, ако с тези 100 милиона се беше разплатила, това прави 50-60 хиляди работни места. Така е. Вместо това правиме политическа полиция. Кому е нужно? Не, аз разбирам да има смисъл от това, да е намаляла битовата престъпност, да са намалили кражбите. То за битовата престъпност такава сложна техника не е необходима. Нали? Но трябва да се оправдае по някакъв начин. Тази сложна техника е една на брой, закупена, както разбираме, с европейски пари. Не се занимава с битовата престъпност. Тя би трябвало да се занимава с организираната престъпност. И то тежката, голяма организирана престъпност. Въпросът е колко от тия 100 милиона фабрикуват годни доказателства в съдебния процес. Защото това е големия проблем.
Големия проблем е досъдебната фаза. Разследването е на много ниско ниво. И то говоря разследването, което се извършва предимно от разследващи полицаи. В следващия момент много от актовете не издържат пред съда и това е причината да нямаме осъдителни присъди за част от тежките знакови процеси, които се развиват в годините. Нещо още, аз днеска прочетох сутринта и то някак си е допълнение към темата с подслушването, което е не по-малко скандално. Оказва се, че около 30% от служителите в Министерство на правосъдието са назначени незаконно. Тоест документите са неотговарящи на това, което изисква закона. За какво управление е това, което си отиде, може да говорим. Тук не говорим за ТПК, говорим за незаконни заповеди в Министерство на правосъдието. Това е ужасяващо. А в същото време претендираме за правова държава и се чудим защо продължават от Европа да не свалят мониторинга върху нас в точно тая част вътрешен ред и сигурност и защо не пада Шенген. Добре, защо се получава това? От незнание или как да го дешифрираме на хората? Защото те казват, ние там горе и ние тук долу. Това разделение стои отдавна в българския живот. Не е само незнание. Значи има и нещо друго. Има и друго. Има нежелание да се управлява почтенно и компетентно. Управление, което се базира само на това да дадем на своите, ама своите, най-своите, и политически свои, и лично свои. Само с далавера и мошенничество държава не може да се управлява. Трябва да се промени. Трябва да се изберат почтенни хора, компетентни хора, решителни хора. В годините ние сме го правили. Ние сме вадили страната от криза. Когато казвам тези думи, те не са голословни. Аз зная какво беше 1997 година и в какво състояние започна тогава управлението на сините. Беше много, много тежко. Но може. Може, ако се работи почтенно и отговорно в интерес на българските граждани. Какво ще се случи според вас на 12 май? На 13 май как ще изглежда страната? На 13 май аз се надявам, че ще изглежда по-оптимистична. Поне. Искам да кажа, че нашата коалиция на Демократи за силна България и Български демократически форум ще бъде в следващия парламент, 42-я. Да не се поддават хората на социологията. Всеки път ни казват социолозите не особено добри данни, но ние всеки път се мобилизираме и сме там, защото трябва да има автентична десница. Трябва да има хора, които знаят за какво става въпрос и то в такава тежка ситуация. И аз вярвам, че това ще се случи. Разбира се, като всеки политик попаднал в студио, да не забравя да кажа, бюлетината е с номер 27. В заключителните думи да кажете накрая и номера на бюлетината 27. 27. Не можахте да търсите някакъв символ. Всички намериха символи в числата. Всеки път търсят символи и те нищо не показват тези символи. И нищо не носят. Нищо не носят. Това, което носи е работа, компетентност и решителност. Добре. Това е, което носи. Кажете няколко думи за финал на Шуменци. Наистина свършваме. В какво да вярват те? В какво да се уповават в тези много трудни времена? И като представител на политическа сила, която има амбициите да ги представлява в най-висшия български форум. Аз бих им казала първо да вярват в себе си. Защото иначе човек няма как да успее. Да вярват на близките и на семейството си. Защото без тях също няма как човек да успее. Да вярват на ценности. Да вярват и да избират хора, които могат да носят отговорности. Аз заставам пред тях с ангажимента наистина да се грижа и да поставям въпросите на хората от Шуменския регион. Ако желаят да има десен представител в следващия парламент, между другото,
12 години не е имало представител на десницата на сините в парламент. Ако желаят това да се случи след 12 години, то нека ни изберат. С номер 27. С номер 27. Добре, благодаря ви. Желая ви успех. Предполагам, ще се виждаме още в това студио до края на кампанията. И аз ви благодаря. Това беше госпожа Екатерина Михайлова, гост на нашето предизборно студио, водач на листата на Демократи за силна България и Български демократически форум, коалиция, която в изборите ще участва с номер 27. Ние след малко продължаваме нататък.